Alright guys, first game, yes. Arena, let's Ще go. им плен заза. Чукай, Bro, what are you talking about, man? сега се почва клъч моментите. Не е бато, аз мислех, че той е друг мап. Трябва да видиш 15 пейдж от новичата. Let's go guys. Да трябва. Отивам мид. Само да Аз съм разбера как ясно. стат саката. Ставих ти ма сам. Къде са? Добре, ще стои ми тарен. Аз ще им придамян. О, Ме видях виж някой. някой. Арената. О, башвам. Идва някой близо дясно. Всъщност, Имам като скърчма. излезе Има с гол с путката все ма. още работи. Мома долу. Заде бе! Да е ба. Човек. Отляво За от нашите. дясно ми скачат някакви цигани, брат. Ма не, сейчки, не са себе си. Си fucking useful. Минус Чай, ние имаме 70, сече, рейс. Минус Това не е human, бе. 50. Това не е fucking human. И аз съм мислил за големия хилър. Сейджа не е fucking Аз между другото много им фитнах. По принцип, ти хилаш повече от сейдж. Да, моя Ейл и хил, ама... Значи първи следващия рунд да вземем смисъл Гейте да да имат оръжие. поне Трябва да 4000 видим за в следващия Google рунд. Play. О, тук пускат някаква стена, дете не знам какво прави. Бро. Ръшка О, сред най. някакъв... Двама тука. Аз маршавам хитна. Как си ги не съм, бе, да бе. Не ме разува. Бомба, някой. 58. Соло алфа. Минус 130, брат. Кой взема голям шут в втори Дишен рунд, трун. бе, брат? Кой бе, братле, кой бе? Който спечели рунда, да я знам. Да, Явно да. я бих взел. За да мога мажнат с голшите, примерно. Тя стейджа, тъпото животно, беше форс байнал Как и няма може? пари да купи како трябва на този рунд. Ще те купим френ. Ей си. Примерно. Той Вали също е с такова оръжие, така че. Има Валя готин, така Аз че съм няма много да добър дописваме много. Мисля, че хитна Няма някой хора. тук. Да, хитна някой, убих го. Почубих двамата, 80 на рейзито. Мина. Още един дет. Майко, Много са какви голови им критикни, пра. Вътре. Гледам Рейна. отзаде. Има помпа между от файлите, Рейна. хвърляш боба. Рейна влезе. Оп, тука. Умря. Буквално ме лантапна. Аверич помпа енджор, брат. Не защо така е. И двете мозъчни клетки, които са нужни. О, не, рано. Интересно, че да го игра този герой. Не мога да се хюниша. Мога, ама мискликнах. Ма, герой, що кринжа бе, брат? И това е Брат, много... защо тук кринжа герой, бе? Ай, и ти хил на него, не се няма проблем. стана. Отляво. Рен от наша ли? Ляво. Вали. Долу ляво беше, там. Не играй го за време. Ляво. Не свърши. Какво ще фърляш? Да. Да, мога да прош. Как е по средата? Ма не, всъщност няма да е оферта да пикнеш. Аз ще пикна просто с нож. То спусна стана. Няма. Да, винаги прави тази схема. Те цели. Ротейтът. Аз ще изчакам малко, така иначе съм бърз. Да, стой там, Да. аз ротейтвам. Спреш код на аут. Чум се тръпи. Направо се ротейтвам там. Ето. Няма време. Просто какво ме убие, какво е това оръжие? Френзи, брат. Буквално Няма как. бях изнасилен. Буквално пуска стената, тук и ти нищо не можеш. И ако пикнеш си мъртъв. Сега ще виж. Или пък не, няма да пуса. Интересно. Браво.
Или пък не. Брат не спира да ме О, се то преса, ширме бе. от Kaufland. Ти му е лута. Бомба долу. Вау, това как не е фана между другото. Аз не разбирам как ми работи нерсайта, наистина не разбирам. Същия циган е в нас. И аз не знам как ти работи. Пак е от Мисля, Kaufland. аз го между пускам другото, в не се е коридорчи, където няма как да не хване всички и те излизат да са нерсайтнати. Как? Някой моля ме отговори. Влезеш в земята не те фаща. Нерсайта ли? Не, без гъмса. Лежит го пускам в коридор, Просто където долу няма на нещо. къде да минат. Ама то минава през целия коридор, Изглежда пускам го, пиквам и пиче в коридора и не е нерсайтът и ме убива. Как? Лежит не разбирам. Пластмаса ли? Да. Кое? Наца. Виж къде са готовите пържоли. Така. Аз отидем, доверявам ви се. Ти беше много гадно. Но съм слаб, фъкъв. Направо изяваха на мит. Аре, 120 на Кайо. Ама Кайо те ли представят какъв? като Някакъв бот. другите. Аз ще имам бомба. Майки, Последния на един хит, на един хит. майката. 120 демж съм набил, на 30. Ланшот. Точно не знам къде има малко. Мога да е на Б, той ме уби на мид горе. А не, армайната спайка. Знаеш му спайк. What the hell? Това е тая маймуна, брат. Брат, какво прави Ренис, бе? Турко ли? Какво Прави прави? ръста. Някой му дропна. Това не, я дай да дропна. Какво направим? Дай да ти дропна. Thank you. Thanks, sir. не, никакъв шанс. Буквай. Имам мид. Отляво рейза. Наша... А, имаме спайк. Май. Може сейджане. Какво Да, стоп, Джордж? Да. Бро, те уби с пистолет. Мита сме и... Не. Шерифа е по-силно, но ти трябва скил. И от края място, Варвар от края място. Аз нищо не съм на мид, бе. Кажа да съм на мид. Цяла игра чакам да направи нещо някой. Го да ме марината ме one tap на пляс. Помощ. Почвам ти. Юнейт, моля. Красиво, между другото. Рейна... Аз мога да така ми да, ама го дигни малко по-нагоре, защото реално смокът ти пада надолу малко и те моли ви отгоре. Не знам да ме разбра, ама да. Към кратката. О, никой не видях. И мене кънтинг е. О, О, знам крият точно. се, крият капитал. Крият с шортата между другото. Още един. Ото съм мазал. Брат, му пълня, че го имам шорт. Сейм. Не, тъпата арена само остана. Вало да гледаш. Ето, Ето я. ясно. Пикнах. Как се един е топ фрагър между другото. И аз това се чудя, тя не мога да ги хитне, брат. Да, ти можеш, нали? Просто малко не ти се получава. Ей, геймала. Не, аз не говорих за това мен, не, спокойно. Питко. Опа, сори. Благодаря да ме. Yes. Utility Master. Дай, чум, някой направи. Кайлото чунш, пак ще храм. Дай просто влизаме и тук затваряме. Окей, ето го няма. Пускам порта на Дамян Чао, да Дамян. види. Thank you. Какви
добри свободници. О, сор. Са само това, бе. Чай хил. Мене е хил ми. Come on, let's go! Come on, let's go. Окей, смоквам там. Отзад. Хитнаха. Бего. Едната е хитната. Ляво. Не, она е мъртва, окей. Найс. Знаеш кой е кросстани, където са на 7 Days? Юджи. Почваме да печелим, бе, майка. Бойдам ги на бъто да Не, трябваме още 5 гол. Опа. Ходим на ауто. Съпро няма да очакват. Иван тръгва по мид с Кой е бомбата. последният ми Съм айкъл? него. Гига чат. Браво. Няма проблеми. Второ. Тая Да, пушна утре. фул на 110. Пикне, браво, бе. Значи лесната игра. Да, лесна Иванка, така е. 6-14-7, така е. Да чукаме малко мъж. О, я искам между воля да учкам много кеф. Така е. Ще видим комбат скоро. Този път не е 68, този път е 138. Добре. Деле. 38 хуя в устата ти.